Аз съм Солго от БГ и днес ще цъкаме малко CSGO. Надявам се да не ви лаги много, защото съм оправил настройките горе-долу. Така че... Вау! Така. След няколко дни ще си я купа и ще може да видите casual или нещо подобно. Като към май видях един. Вау, не ми лаги. Така. Този е приключен калашник. Така. Надявам се това видео да ви хареса, защото на CSGO не върви както трябва, обаче все пак не е хипер гадното като преди. Моята е кракнатата версия. Си я купа, пак казвам, след 2-3 дни, може би. Да, аз пък къде фърля го Fire. Защото е фулка версия, виждате какъв нож имам. Ето, виждате. Виждате и каква е МК. Стария Д... не го знам. Опа, доста лагна. Ето го нашия приятел. Къде? Фастинг. Фаст. Браво, бе! Юпитер. Открих Юпитер, хора. Така. Надявам се да не ви лаги много, бе. То пак лаги, обаче да не е много. Да, с къде завръх, нема що. Ще отида към Ато или Пъто, където дойде. Защото, вижте, CSGO, хипер яката игра. Скарах си якова, момче. Показвам на хората какви са дуелите и ти им проваляш клипа, на те срам. Да, ето ги пак. Но яки. От Деф се отивам към Ато. Моето е на медиум ботове или там каквото са. Обаче не са на easy или там по-малките степени. Окей, на Бътусо. Фастинг. Как си, бе? Мид бекап. Planting. What the... To fasting. Ако ви лаги, ама хипер, сори. Сега ще го убием този. Безвреждай! Обезвреждай, какво ти... Моля, или го убиха то, май. Не знам, май го убиха. Не сме уинари, виждате. Доста лага и хора. За което се извинявам. Добре, защо си купувам това, бе? Искам си МК. Матка. Мен ми върви хипер гладкото, като не снимам. Така че... Сега да видите с къде ще ход. Към нас ли ще ход? Към... Али? Ихи! Какво ми се отваря то, бе? То с АВП никакъв шанс. Така, видях един.
без да иска го убих, честно. Аре, няма ли да плайнцвате тази бомба, бе? Аре. 13 куршума. Хиперкъсметлия да съм. Той ще карам с пистол. Тацит. Не, тук е нашата база. Не, всъщност ще отида към път. Вижте StatTrak с кракната версия. Не съм си го купил от самата игра и от самата версия, като си я кракнах, в смисъл като си изтеглих. Така ми беха оръжията. Виждате ножката, хиперяката ножка. Флаш. Ето го! Ах, лагна! Че, това май го чухте! Ей! Когато си я купа, ще снимам пак, дано да не ми лаги на купената версия. Но щом тая кракната е 5 гигабайта, няма как да ми... Защото от Steam аз си я купа... Не знам, когато си купа ще снимам след най-вероятно 2-3 дни. Какво бе? Здрасти, бот. Да, на бото Илия. По-вероятно е на А. Чай да по-фаст ходене. Run for your life. Стига с това мидбека, бе. 50 милиарда пъти, не. Fasting, fast, да. Къде? Яме, къде? Оф. Поне я обезвредиха. Гранатес. Така. Така, хора. Една тук. Да, спаметнах на най-подходящо място. Ето там има. Хора, много е шумно. Ахахахаха. Добре. Чайте да си ги изхъба. Аз това мога ли да... Че! Да. Как няма да заложат? Окей. Да се надяваме, че не са тук. Да, навсякъде е А натам, А наляво, А надясно. Фастинг. Не, бебе, моля те! Поне... Ти ли ще ме стреляш, Жоя? Без това го убихме, така че. Бо 4. Оф, хора, надявам се това видео да ви е хареса. Да ви харесва и да го харесате. Ако е така, надявам се да го лайкнете и да напишете по един коментар. Не свършвам клипа, просто напоследък забравям да го казвам и се изтриям клипа после. Къде ли са? Да, аз паметнах на... Нищо, аз ще паза бъто. Бъто ще паза, бъто.
Папу. Така. Кой е... това си. Долу ли е, бе? Къде? Долу. Окей, уби го, браво, бе. GG. Да, уинър сме. Та, хора, това ще бъде всичко за този кратък клип. Надявам се да ви е харесала играта. Коментирайте, оценяйте и чао.